18 декември, добро утро, уважаеми госпожи и господа. Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Аз съм Станимира Димова. За какво ще си говорим днес? Ще си говорим за дясното политическо пространство и по-скоро за това какво се случва през последните няколко дни, какво ще се случи днес, какво ще се случи утре с Реформаторския блок. За тази цел съм поканила не общински и областни лидери на съответни партии, всъщност има само един такъв, ще разберете кой е след малко. Исках, за да проведем този разговор, да поканя така наречени десни хора. Десни хора, които аз лично познавам много отдавна. Десни хора в Стара Загора през този преход. Някои са били и общински лидери на една или друга партия, но някак се всички, включително и аз, сме били в СДС. Това е нещо, което ни свързва и по някакъв начин в душите на моите събеседници не е без значение това, което се случва в момента с новия десен проект Реформаторския блок. И разговорът ще бъде добър, ако успеем да разберем как десният избирател приема всичко това, което се случва днес, края на 2013 година. Добро утро казвам на моите събеседници. Това са господин Венелин Каравичев, доцент Мирослав Стефанов и господин Методи Губеров. Добро утро, благодаря ви, че се съгласихте. Аз искам само да кажа така и на зрителите въобще да споделя, че в момента, в който ви се обадих и казах, темата е Реформаторския блок, новото дясно, знам, че ви боли, ще говорите ли? Всички казахте да и дойдохте, за което ви благодаря. Не знам как да започнем. Един искрен разговор, но аз лично да ви кажа, се смутих от преди 2-3 дни, което четох. Истината е една, че всеки десен избирател следи какво се случва. И сега нашите погледи са вперени в това, успешен ли ще е този проект нов Реформаторски блок. Сега се оказа обаче, че в понеделник ще изключваме Надежда Михайлова, няма да изключваме Надежда Неиски. Тя не беше изключена след новината на съвещанието на Реформаторския блок в понеделник. Днес предстои да се подпише така нареченото споразумение за траен политически съюз. Какъв е вашия коментар? Вълнува ли ви тази тема? Това е риторичен въпрос, но кой ще започне? Господин Мирослав Стефанов, който всъщност е областен лидер на Синьоединство, нали така? Да. Да започнем с вас. Какво се случва с вас, господин Стефанов, с Синьоединство? Аз искам да започна от анонса ви. Вие обявихте, че Реформаторския блок е десен. Забелязахте ли как през времето десен отпадна? И всъщност започна да се говори за един десноцентристски съюз. Аз съм чувал изречения, в които този десноцентристски съюз трябва да бъде социален. Аз такова нещо не съм чувал. И всъщност Синьоединство продължава да твърди, че ние трябва да имаме един общ субект и това да бъде партия и тя да бъде дясна. И всъщност около принципите, около които се залага Реформаторския блок, настъпва една бъркотия. Тая бъркотия идва от това, че ние залагаме на дясна партия, а започва да се проградват центристски намерения. И това идва от състава на Реформаторския блок. От тук нататък ние трябва да кажем десни избирател да търсим или всеки избирател. За нас трябва да търсим десния избирател. Той е непредставения. Защото повечето от партиите, за да могат да влизат в някакви коалиции после, се пишат центристски. Ние искаме да бъдем дясна партия и тук трябва да вметна нещо, което малко се коментира по медиите и за съжаление от нашите партньори в Реформаторския блок. Синьоединство настоява да бъдем партия, но сме твърде разумни, твърде опитни, за да кажем, че първо трябва да минем през коалиция. Да се свикнем, да се уточним, да се разграничим, за да се съединим. И ние предложихме до евроизборите ние да бъдем коалиция. И настоявахме след изборите, това акцентирам, всяка партия от Реформаторския блок на свой най-висш форум да каже дали би приела да участва в обща партия и то обща дясна партия. От тук нататък се появиха всъщност и разногласията. Ние десен субект ли ще бъдем? Какво значи съюз? Какво значи партия? Всъщност, всеки, който минимално се занимава с политика, знае, че в България закона позволява само две форми. Коалиция, която е временна, състояща се преди или след изборите, и
партия. След 4 месеца преговори между партиите в реформаторския блок, като че ли това се оказа така проблема? Партия или коалиционен съюз между това? Вашия прочет на десния избирател, господин Караличев или Методи Губеров? Как вие виждате нещата отстрани? Аз съм много силно притеснен от процесите в реформаторския блок, защото виждам в тях нещо много познато от близкото минало. Не само познато като действие, не само познато като симптоми, но и познато и като резултати. Виждате какви са резултатите от противоборствата, които имаше преди 10 на години примерно. Те в СДС. Да. И притеснен съм, защото когато говорим за един реформаторски блок, в който се събират самишленици, за мен е нонсенс да излъчваш сигнал на разнопосочен. Това, което направи господин Радан Кънев. В смисъл какъв? Разнопосочен сигнал да критикуваш синьо единство в момента по такъв начин, да искаш изключването от реформаторския блок, за мен е абсолютен нонсенс. Защото, извинете ме, но никой не е дал на Демократи за силна България някакви по-големи права, отколкото има всеки един друг член в този блок. Ако на теб не ти харесва да бъдеш в този блок, моля, напусни. Така го направиха зелените, без да оплюят никого в този блок. Значи, мисля, че това е достойното. И ще бъда съвсем откровен, в действията на Радан Кънев виждам просто малкия Иван Костов. Това занятие го играхме преди изборите последните. Нали, Надежда Нейнска и Мартин Димитров също бяха отсвирени, ако се спомните тогава от господин Иван Костов. И какво правим тук? Реформаторския блок го използваме за разчистване на сметки между ДСБ и СДС. Къде е тогава единството и как ще спечелиш десния избирател, след като те не могат да се разберат 5 човека на една маса? И мисля, че огорчаваме десния избирател за пореден път. Огорчаваме го и с това, че ние някакси категорично, не ние, а реформаторския блок, категорично заявява, че нямат никакви общи теми с ГЕРБ. Много моля, ако утре излязат сходни политически програми, сходни политически цели, в края на краищата, извинете ме, но това са членове на Европейската народна партия. Ние колко депутата имаме там? Имаме 5 на ГЕРБ, имаме госпожа Надежда Нейнска и Светослав Малинов. Точно. А колко групировки ще имаме отутре в нашите евродепутати там? 7 депутати, 3 групировки, които ще се гледат на криво, защото се плюят не само тук, плюят се и в Брюксел. Така. И искам да знам как Европейската народна партия ще повярва, че в ръцете на тези политически сили може да повери дясното развитие на България. По никакъв начин няма да повярва. Искам само да кажа няколко думи по отношение на всички тези настроения в реформаторския блок. Много категорично, значи, трябва да знаят политическите сили, не само от реформаторския блок, че българският избирател е на границите на своята поносимост. Политическата класа вече е мръсно понятие и накосам се нещата да бъдат бити с тояги. Казвам го съвсем реално. Това трябва да го очакват. Трябва да се държат изключително отговорно. За тях има избиратели и за синьо единство, и за ДСБ. Има много кадърни хора. Има специалисти, има всичко. Ние сме толкова малък народ, а сме разорени, имаме няколко стотин партии, всяка една си мисли за гениална, всяка една си мисли, че може да управлява държавата, а никой не си дава сметката, че в момента, в който вземе властта, трябва да извади между 5 и 12 хиляди специалисти, да ги сложи като министри, да ги сложи като шефове на отдели, дирекции, агенции, да ги сложи като областни управители. Това никой не си дава сметка. Изправят се 5 човека и казват, ние ще оправим България. Как не оправят, видяхме. И липсата на политически анализ и липсата на желание да обединят така усилията си, че да дадат възможност на всичките 5 формации, а защо не и на останалите, че и на ГЕРБ, че и на другите, защото и в БСП, и в левите сили също има кадърни специалисти. Имаме нужда от експертно общуване, имаме нужда от обединяване на нацията, а ние от 2 души правим 3 групировки. Това се получава в момента. И вижте какъв пример ни дава Германия, какъв пример ни дава Австрия, например. Богати държави. Нямат никакъв проблем с кризата в момента.
Обаче там левите и десните политически сили разбират, че разделянето на нацията води до лоши резултати и до лош сигнал към обществото. И правят общо правителство, помагат си и вижте Германия как, след като направиха миналото коалиционно правителство, вижте как най-напред излезе от кризата. Най-добри резултати показа. И въпреки всичко Меркел на нова сметка прави същата коалиция. Тя не може да купи една-две парламентарни сили и да се направи някой и бе избрана за неумерения политик. Съвсем наскоро получи този през. Господин Каравичев, защо десния политик, пък и десния избирател е такъв индивидуалист? В това ли е проблема? Слушах внимателно колегите. Споделям абсолютно това, което казват. Снощи гледах Джоко Росич по една от телевизиите. Много ми хареса това, което каза той. Каза, че се мразим. И обществото ни се мрази. Всеки мрази всеки, всеки също всеки. Ако преди 20 години се мразахме, примерно, комунисти с сини червени, сега вече няма сини червени, няма десни леви. Навсякъде битката е жестока за пустата власт и всички толкова много се мразят, че просто не могат да седнат една маса и да се разберат. Дали десни индивидуалист или не, аз не мога да ви кажа. Зависи от човека, зависи от неговите амбиции. Бих искал да кажа няколко думи за това, което става в реформаторския блок, който лично ме интересува. Както каза Методи Губеров и доцент Стефанов, нелепо е в момент, когато десницата не е представена в парламента. За първи път в парламент автентичната десница. Аз и преди съм казвал, че ГЕРБ, с цялото ми уважение към тях, защото аз съм участвал в проекта ГЕРБ, в неговото създаване, по същата причина, защото се надявах, че ще бъде десен. ГЕРБ не олицетворява изцяло десния избирател. Грешката е в самия ГЕРБ, не е в тия, които са гласували за ГЕРБ. Блока обаче на реформаторите тръгва по много лош път, както споменаха и колегите. Не бива в началото, когато цяла България и десната общност на България се надява на едно обединение. Надява се наистина да стане един траен политически субект. Не нещо мимолетно, а тук виждаме едно бранене на малката ни партийка, на малката ни субсидийка. На малката ни абревиатура. На малката ни абревиатура, на мене такива мънички работи. Тия хора дават си сметка, че България е заложена на карта. Аз това не мога да разбера. Сигурен съм, че в момента БСП и тия, които са в парламента, които управляват, се дават повече сметка от десните. Заявявам го, така и защото фактите са такива в крайна сметка. Протестите хубави, лоши, им свети лампата, имат си едно на ум, докато нашите хора не могат да разберат, че ние трябва да се обединим. И не за 2, 3, 5 месеца, както чувам някой да го предлагат, ама ние ще си останем партия, ама ние това ще направим. Какво значи? Те са изчерпани. Какво е това СДС? Тези хора, СДС, ДСБ, могат ли да поведат някой? Те не могат никой да поведат. Видяхте какво направиха на изборите. Тия хора са изчерпани, разберете го това нещо. Тези хора, даже по места, моето скромно мнение, без да обиждам никой, приятели са ми, колеги са ми, тези хора са доказали, че не могат да бъдат водачи. Да се отиват. Да идват нови, които могат да поведат хората. На които хората ще повярват. Те се играят с нашите надежди, с мечтите на нашите деца. Не виждаш ли какво става в държавата? Значи, хубаво да се лъжим, поне веднъж на 4 години да бъде, да не е нон-стоп. Нас не лъжат нон-стоп. Конкретно в случая, както засегна колегата, дали е възможно обединение и с ГЕРБ. В ГЕРБ има много свестни хора. Дали съм от мисълта, че ГЕРБ са само Лиляна Павлова, децата на номенклатурата, на ЦК на БКП, не знам. Ние сме и наш шепа народ, ние се изредихме по тия партии. Аз лично не съм съгласен в моята партия да членуват хора, които най-дългогодишният член дядо и на ЦК на БКП, тя ще ми управлява политиката на дясната партия ГЕРБ. Там сбърках и ГЕРБ. С тези хора сбърках. По същия начин ние тръгваме сега в реформаторския блок. Нека да се проверим. Той каза доцент Стефанов, какво значи центризъм? Ние или сме десни, или сме леви. В България даже няма и лева партия, ако се замисли, макар че говорим за десните. То няма и ясна лева партия. Лява, да. Каква е разликата между Георги Гергов, между Георги Гьоков и бай Георги от Маджерито? Да ви кажа ли каква е? Че Георги Гьоков е един много свестен човек, който безкрайно много уважавам.
един добър служител, който в момента се изпълнява работата, а Бай Георги не е представен, защото Георги Гьоков е в парламента. Обаче Бай Георги никой не го представлява, защото Георги Гергов каза какво става в БСП, а не Бай Георги от мъжерето. По същата причина ние търсим някакво обединение. Ако ние не го направим, ще се влязат с 5-6%. Нищо няма да зависи от тях. Даже няма да могат да направят, както казах, и с свестните от ГЕРБ. Защото в ГЕРБ, ако ГЕРБ промени линията си, ако ГЕРБ се освободи от клиентелата, аз дълбоко вярвам, че ГЕРБ може да бъде един добър партньор на десните сили. Защо не? Това е една друга тема, която мислех да ви задам като въпрос. Обаче в момента не може. Защото, господин Каравичев, това също е една от причината. ГЕРБ се оказа една от причината пък да няма такова силно обединение, защото някои от партиите са много антигерб. Да ни забравяме, че 4 месеца се чуваха постоянни клетви, как ние, защо няма сме ГЕРБ и с ГЕРБ и така нататък. Само да продължа. Да, значи да завърша, това ми беше мисълта. Как да са с ГЕРБ? Значи, когато ние, които бяхме там така помощници, които създадахме и които тръгнахме вдясно, бяхме изгонени от ГЕРБ, които бяхме сложерите на дясната идея в ГЕРБ, как да работят? Значи ГЕРБ се занимаваше повече с това да унищожава дясното, отколкото да занимава с противника. То затова сега ГЕРБ с най-много гласове. Така и никой не ги иска. Ето, това е мъсълата на политиката. Да умееш да правиш компромиси, да имаш последователи, да имаш политическо присъствие. Какво знаеш най-голямата партия? Какво се изразява тогава компромиса сега между всичките тия 6, които само зелените напуснаха, от 7 останаха 6? Къде трябва да намерим компромиса? Значи това ли е проблема? Дали да бъде реформаторския блок партия или към момента съюз? И, както казва другото, Надежда Нейски какво каза, че обвинявате в това, че говори. Аз като десен избирател искам да знам защо съм с Корман Исмаилов, защо съм с Еди кой си, искам да знам как протичат тия преговори. Защо аз имам общо с Синьо единство, с СДС, с ДСБ, защо да си мълчим? Значи пише в уставите на двете партии, и на Демократи за силна България, и Движение България за гражданите, че са десни партии. Така пише в уставите им. Само, че проблема е сега Радан Кънев започна да защитава Миглена Кунева, примерно. Че тя, ама да не говорим за центристки, както каза Надежда Нейски. Надежда Нейски настоява за абсолютен прочит към миналото. Реформаторското управление на ОДС, още по-късно управлението на Филип Димитров. Как да се изчистим? Сменихме старите лидери, Костов вече не е. Надежда Михайлова, Надежда Нейски не е лидер. Дойдоха млади, нови хора, десни. Защо не може да се намери сега този компромис? Ако ми позволите... Принципен ли е или просто е лидерски пак проблем? Ако ми позволите, ще кажа, че дясното политическо пространство не са парцели с нотариални актове на една или друга политическа партия. Или на един или друг лидер. Точно така. Всички трябва да знаят, че това е едно свободно политическо пространство с дясно мислене и за него трябва да съборят всичките десни партии на всеки избори, които има тук. Те това не го осъзнават. Те си мислят партиите, че ние си имаме толкова 100 хиляди избиратели, другите казват, ние имаме 100, другите 300, 400 натаманиха работата вече за субсидиите за парламента, а нещата съвсем не са така. А що се отнася до ГЕРБ, аз също имам изключително много критики към тях. Свързани най-вече с кадровата политика. Груби грешки в кадровата политика, но и добри постижения. И това не може да се отрече. И когато говорим за политическите сили, дайте шанс на една политическа сила да се промени. Една политическа сила, която се изправи и казва, ние тук сгрешихме. Колко пъти сте го чули от колко политически партии това? Ако те са осъзнали, че са сгрешили, ако искат да извървят пътя на сближаване, нека да го има този път. Нека да се съберат наистина десните хора. Не сме толкова много в България, за да можем да работим заедно. Така стоят нещата и с, аз одеве споменах, и с сътрудничеството с лявото политическо пространство. Каква е тази омраза? Вижте двамата лидери, те само дето не са се сбили в парламента. Бойко Борисов и Станишев. На какво прилича това? Какъв сигнал излъчваме за младите? Обиждат се, епитети използват, какво ли не? И като добавим към това корупцията в държавата, която намериха ли го Бисеров всъщност? Последно е обявен за общо държавно издирване. Исках само да попитам. Няма. Исках само да попитам. Нямаше информация, че като зампредседателя се издирва, зампредседателя на парламента се издирва и политическата партия, която го е сложила там в момента, ни учи на морал.
И мълчи. Изправя се, мълчи и не учи на морал. Другият им партньор БСП пък мънка и се чуди какво да каже. А Варадерският специалист ходи да харчи пари по хотелите. И кажете ми сега, какво да мисли един избирател, виждайки какво говори господин Радан Кънев? Какво става в дясното пространство? Добре, знаете ли какво Радан казва? Кънев в случая защитава центристското присъствие на Меглена Кунева, така наречено в реформаторския блок, пък преди време само, защото казвате, той е един малък костовист, а преди време Иван Костов нарече червена куковица Меглена Кунева. Нека да не забравяме това нещо. Да, ама те може да са станали горски вече. Куковиците да са част от пейзажа. И това вече е възможно. И наистина тези компромиси да не можеш ти да понасиш Надежда Нейнска, която е синя, в крайна сметка, а да понасиш Меглена Кунева, извинете. Това се задава, такъв въпрос се задава десния избирател. Вижте, претоплени стари манджи, господин Каравичев го каза много точно. Всички стари да си вдигнат чуковите и да освободят политическото пространство за младите. Това се отнася и за самите нас, за самия мен. Аз за това от тогава не съм в политическата игра. Това трябва да освободим пространството. Ние сме натоварени хора, износени хора. Не трябва да натрапваме съветите си на младите. Ако те ги поискат, ще им ги дадем. 6 месеца мълча Костов. Вчера той каза нещо така важно. Лидерството в политиката е изключително важно, защото е носене на отговорност. Как ще ги разтълкуваме? С нощи видяхте ли го на лице в лице? Не го видях, защото бях заета в ТВ Загоре. Той сияеше просто. Аз мисля, че един политик, ако той е привързан към дясната идея, това, което става в реформаторския блок, той трябваше да бъде много силно притеснен с нощ. Нищо подобно. Добре, това, че старите муцуни вече не са лидери на тези малки десни партии, защо поне не излизат и не говорят за нещата, които се случват в страната ни, дори и за реформаторския блок, защото сега нека пък да не оспорваме факта, че голяма част от хората, които са в ДСБ, са заради Иван Костов и това все още е факт. Нека не се заблуждаваме, че Радан Кънев стана лидер. Няма такова понятие. Или пък господин Панчугов на Синьо единство е разпознаваем и се познава, така нататък. Да не говоря за СДС. Нали? Каба Иванов преди, знаете, той беше причината за мен, поне не знам за вас, да се синята коалиция да не бъде факт. И какво се случи? Няма. Господин Стефанов. Да кажа аз няколко думи, защото повече бях слушател сякаш. Не, говорим взимам повод от това за старите и младите. Аз казах публично и ще го кажа пак. Ние често си говорим как все стари лица са там. В същото време тече един процес целенасочен за омаскаряване на партиите. Всъщност няма друг начин да се управлява една държава, освен чрез партиите. И аз отправям последователен призив на това хората да влезат в партиите, независимо в кои. Всъщност, влизайки на повече, ще ги нарека нормални хора в партиите, те ще променят облика на самите партии, на техните политики и тогава ние ще си говорим за нови лица. Аз предпочитам задължително гласуване. Абсолютно подкрепям. Вижте, няма нито един задължителното гласуване не означава участие в партии. Задължителното гласуване също може да бъде подвластно на корпоративни и всякакви други интереси. Тоест няма да се промени самата система. Но аз вземам повод от това, тъй като си говорим повече за реформаторския блок, тъй като навлизаме и в друга тема. Вземам повод от това, господин Каравичев, който каза за абревиатурите. И аз ще обвиня лидерите на партиите в реформаторския блок в егоизъм. Всъщност, за да не се окажат последните председатели на своите си партии, което Лукарски го заяви директно по интервю, а другите си го мислят, те отказват дори разговора за обща партия. Всъщност, общата партия ще тръгне през дискусии. Те мислят, че Синьо единство е толкова наивно, че веднага и сега ще стане. Ние знаем отлично процедурите, по които се става. Знаем как трябва да се подходи и към съответните членски маси. И им оставяме време те да помислят и чак към края на 2014 това да започне като процес. Дори и това не искат и всъщност, бранейки собствените си абревиатури и говорейки за хора, които стояли зад тях. Ама моля ви се, аз го казах и на нашата обща среща в София, пред всички, бяхме около 200 човека представители областни от различните партии. Ма извинявайте, ние сме шампиони по губене на доверие. Не може, когато си загубил толкова доверие, да претендираш, че някой стои зад теб.
И както каза господин Губеров, ама ние тия избиратели не ги имаме като брой овце в стадо. Тези хора мислят, десният избирател мисли. Съгласни ли сте с тази теза на Надежда Нески, че може би трябва да, така както се казва, да съблечем тези дрехи стари и наистина да тръгнем, да се освободим от тези абревиатури и да станем партия? Само ако мога да довърша. Да. Ние, Синьо единство, предлагаме да вървим към принципи. Имаме претенциите, че вървим само по принципи. И тъй като нашата кратка история показва, че Синьо единство се създаде всъщност от хора, които напуснаха СДС, точно заради това, че Мартин Димитров защити Синята коалиция. Така беше, който го помни и се интересува, пък десният избирател го помни. Помни го. Макар, че вече се обърка в абревиатурите наистина на тези десни партии. След това ни участвахме в изборите с ДСБ, точно за да ни раздвояваме или разчетворяваме избиратели, и сега това е грях на Синьо единство. И когато се правят квоти в реформаторския блок, тъй като Синьо единство няма за себе си участие в избори, съответно няма избиратели. Най-голямата квота е госпожа Меглена Кунева. Оказа се обаче, че сме толкова малки, пък влияем толкова много. И то защото защитаваме само принципи. И много трудно се работи с хора, които защитават принципи и не са склонни към безпринципни компромиси. Всички казват, че защитават принципи, но ние имаме последователно поведение в това, което е видимо. Дали това е проблема партията? Това ли я разделя в момента? Мога само да вметна едно изречение. Ние с господин Стефанов бяхме опоненти преди 10 години и не сме се виждали тогава. Аз за това съм ви събрала сега да виждам. И искам да изразя своето удоволствие, като гледам какво развитие има в него просто. Ние бяхме опоненти с него. Да. През годините един или друг. Аз, как да ви кажа, това, което чух като тези на госпожа Нески, аз го приемам. За прочета на история. Дори и за тази партия, какво като имаме 5 абревиатури, механично събрани, що да не тръгнем към една нова партия? Нали, махнахме старите ли? Тя ще остане с историята на всички партии, защото много от партиите се притесняват, че видиш ли историята им, примерно БЗНС, ще остане някакси останала назад. Напротив, когато се вливат партиите се вливат не само с активите си, те се вливат с историята си. Аз за случай не разбирам Радан Кънев. Знаете, много години бях костовиска. Не разбирам в случая Радан Кънев. Какво означава, че Надежда Нески говори за либерали и така. Млад човек сгрешил е. Но това е истината. Правилно е казала Надежда. Обаче аз лично като няма ли либерали вътре? Искам да знам какво се случва. Искам да има информация около преговорите в този реформаторски блок. Защо ми забраняват? Защо ми отнемат това право? Значи Синьо единство, ако се спомня, ти настояваше за публично, включително по интернет, директно предаване на преговорите. Това нещо отпадна като нещо невъзможно. Ние го искахме, ако се спомняте, това беше публично заявено от нашите лидери, да покажем на хората какво ние си говорим. Това беше някакси чудо на чудесата. Съжаление. Ние продължаваме да твърдим за тая публичност. И госпожа Нески абсолютно неправилно се обвинява в това, че е изнесла нещо от преговорите. Много хубави неща казахме за госпожа Нески. Тя си има своите недостатъци. Всеки човек, който е публичен, има някакви... Знаете ли как аз разбирам това, когато тя намеква за историята и връщане така в миналото, да се получим, така да се каже. Сещам се за ония години, в които ние и тримата, и ти, ние сме долу горе така връстници с малки разлики, бяхме в основата на свалянето на системата. Не бива да се забравя факта, че когато Надежда Михайлова беше така едно от лицата на протеста, други хора в реформаторския блок бяха в правителството на тогавашното правителство на БСП. И работиха против това, нали така? Да, десният избирател не може да го забрави. Това нещо не може да се забрави. Не знам защо, но е факт. Каквато еволюция да има, винаги това нещо ще стои като някаква дилема в вътрешно коалиционните процеси. Другото, което искам да кажа, че днес се прави политика много по-лесно. Това е моето мнение. Радан Кънев е от това поколение, което дойде след нас. 30 няколко годишно момче. Той е влязал в тия процеси, когато всичко беше почти вече ясно. Сега си има държавна субсидия. Едно време ние с наши пари субсидирахме било гориво, било плакати, било не знам за какво. Бягахме, лепяхме. Той да не би да лепил плакати. Аз ще го питам. Аз много плакати съм излепила. Ние тримата сме лепили, аз знам. Така че сега се прави по-лесно политика, нещата са по-ясни. Егоизма обаче сега е много по-силен. Казаха колегите.
Надежда Михайлова, без да я ставам адвокат, съм съгласен с нея за това, че ние не можем да вървим, да сглобяваме нещо, което много трудно може да се сглоби и ще бъде много нетрайно. Значи, влизаме в парламента, 5-6 партии, решен там, обаче почват скандалите, почват делението, излиза половината и какво правим тогава? Значи, или един монолитен блок, без всякакви квоти. Това за квотите пък е още по-голяма глупост. Значи аз като чуя за квоти и ми става лошо. Какво значи квоти? 4 към 3 към 3 към 2 към 1 към 1. Точно така. ДБГ, ДСБ, СДС, НПС, БЗН с синьо единство. Задавам после към вас. Ако имате 5 кандидати и 3 са по-кадърни от другите, с по-добра биография, с по-добра репутация, с по-добър имидж в обществото, по-добри естествени лидери са, вие ще гледате ли от коя партия са? Не. Естествено ще не трябва да се гледа. Какво значи това? Значи ще излъчиш, примерно, без ДНС ще излъчат 2 яки кандидати в Стара Загора и ние ще кажем, имате квота, вие сте, аз съм махайте от тук, ние ще такова. ДСБ ще каже просто. За това не трябва да става. И това деление, както и те казаха, и както аз съм убеден, само ще навреди. Ще се превърнем в една малка конструкция там, така много улекотена, която ще влезе евентуално в парламента, но няма да бъде фактор. Както се казва, крайно десните, които се наричат, не знам защо се наричат, като че ли те бяха склонни да приемат Меглена Кунева в този реформаторски блок, пък сега изведнъж проблема е Надежда Нейски. Реформаторския блок се оказа съюз на лидери, а не съюз на партии. Така е. За съжаление. На кои лидери? На тези, които са в момента там. Това е блока в момента. Лидерите се борят за своите местенца в Европарламента и в националния парламент. Лидерска битка. Лидерска битка. Лидери, но пак лидерска Но аз ще ви битка. върна малко назад във времето. Вие помните ли, когато Сакскобургготски спечели изборите, на кого първи предложи да направи коалиция? Пак на нас. На ДПС ли или на СДС? Пак на нас И кой отказа тогава и защо отказа? Да. Щеше ли България да тръгне по този път 2001 година? 2003 година на кметските избори в София, лидера на СДС тогава Надежда Нейски, как по средата смени Пламен Орешарски, като каза пред хората заради нерегламентирани контакти с олигархията. Нали така? И тя се втурна в битката тогава. Нали, оказа ли са права? Ами, виждаме, че оказа се, че по-късно. всъщност... Как ще да ги забравим тези? Не е нужно да ги забравяме. Аз виждам, че Надежда Нейски също се развива. Аз също имам... Знаеме как хора, лидери млади от партията на Костов, Демократи за силна България, като Ангеличин, Прошков отидоха, защото вълната Кунева след президентските избори и прочее да намерят своето място. Тия млади нови лидери. Ние често си говорим за Движение България на гражданите и много често ни питат, вие не видяхте ли, че там е госпожа Кунева? Искам да припомня нещо, което сякаш никой не го коментира. Когато се създаде реформаторския блок или всъщност започна началото на създаването му, тогава госпожа Кунева беше в оставка. Всъщност ние, когато видяхме, че ДСБ покани ДБГ в реформаторския блок, очаквахме, че хора с десни биографии, като Зеленогорски, Прошков, те, които ние си ги познаваме, с десни биографии обаче, ще застанат начело и всъщност той е един центристски или либерален и какъвто и да е проект Движение България на граждани, ще стане десен. И сега ни питат защо вие не чакахте ли това да стане. Как да очакваш един лидер, който си е подал оставката и изведнъж да кандидатства отново? Свидетели на много такива случаи. Разбира се, че сме свидетели, но аз искам да кажа нещо, което е много важно. Ние свикнахме да приемаме неправилното за нормално. Това е един голям проблем в нашето общество. И не само в политиката. Ние забравяме да осъждаме примерите. И тук и в Стара Загора имаме примери за държавна сигурност. И аз казвам нещо, защото тук се вметна за Германия. Ние не сме Германия. Германия претърпя своя катарза след Втората световна война и продължава да има чувство за вина заради този национал-социализъм, наричан грешно фашизъм. Германия обаче никога не постави хора от Абвера или от Гестапо на челни позиции. Никога не ги възхваляваше колко голяма работа са свързали за една нацистска Германия. Припомням само, че има само два режима, национал-социалистическия и комунистическия, които официално са отхвърлени. Ние продължаваме да говорим какви качествени хора има в държавна сигурност. Извинявайте, те са
служили на един репресивен режим. И са били, и всички документи пише, че те не служат на държавата, а на БКП. Виждате, че искат да закриват комисията по досиета, какво да говорят? Което е абсурдна работа. Всъщност аз ще кажа още една теза. Къде са десните да говорят за това? Аз ще го кажа. Всъщност, правят тези досиета трябва да бъдат открити на всички, трябва да бъдат разкрити, не специална комисия. Да бъдат свободни журналисти, общественици, всеки да може да отиде да ги види. Извинявайте, но след 25 години, много малко информация идва от Румъния. Аз ще ви я кажа обаче. В Румъния хората удължиха техните закони за лустрация. И всеки ден, буквално всеки ден, министър, депутат или висш чиновник е в затвора. Не говоря за ведено дело, както при нас много често завеждаме дела и нищо не се случва. При тях е в затвора. Ама сега предстои Кога ще ги стигнем румънците? Досиетата за приватизаторите на държавни, на общински фирми и за това се заговори. Това е прочета на миналото. Да. Защото след четвърт век това е едно поколение, по което дори историците имат право. Да приключим с нашата тема, че много напреднахме във времето. Да. Ние можем много да говорим за това десни партии, десни избиратели, дясна политика. Дали евроизборите е проблема между госпожа Нейски, казват, и госпожа Кунева, коя ще води евролистите? Категорично. Смятате ли, че е така? Да, възможно ли е наистина това да е проблема? Това е проблема и някои не си дават сметка, че Надежда Михайлова отговаря за малките и средните предприятия в ЕНП. Нали така? Така. Като завършите да ви кажа всъщност за какво става дума. Тя е фактор много сериозен в Европейската народна партия. Колкото и да не им се иска на някои хора. Тя е от депутатите, които ни мълчи в Европейския парламент. На всичко отгоре смятам, че госпожа Меглена Кунева извърши лупинг на предните европейски избори, когато просто изигра избирателите и отказа се, за да влезе Антония Първанова. Че после и третия влезна. Да, сега бих могъл да говоря за нея, но не си струва да губим време за това. На мен не ми харесват тези лупинги, които се правят и с цел да се омаскарят десните партии. Аз имам чувство, че те бяха подмамени в капана на реформаторския блок. Им тръснаха Меглена Кунева отгоре. Аз искам да кажа две думи точно по този въпрос. Всъщност, никога не е стоял въпроса кой ще води листите или каква изобщо ще бъде подреждата на листите. Това е първият въпрос. Никога не е стоял публично. Не само публично, аз все пак говоря като човек от Синьо единство, защото ако трябваше да издигаме кандидатури, трябваше и ние да издигнем. Такива кандидатури никога не са издигани. Не е ставало дори въпрос и това е истината. Всъщност аз прозирам в това, което господин Гуверов казва, нещо друго. Макар и Синьо единство да е една малка партия, както господин Каравичев казва, ние имаме много силна фигура. И това е госпожа Нейски. И за това се експонира пред обществото, че едва ли не има битка. Всъщност няма битка, а хората сами стигат до извода, че Синьо единство има един мощен кандидат. Това е най-разпознаваемият десен политик, въпреки тях на ГЕРБ, в Европейския парламент. И това е за официална статистика и тя се знае. И тогава, когато хората мислят за това, че госпожа Нейски е един много подходящ кандидат, какво направи госпожа Кунева? Никой не я санкционира за това. Тя нападна директно двама от водещите фигури в ОДС, това беше господин Костов и госпожа Нейски, за реакторите. И това са двамата партньори в същия. Това е другата теза, по която се разминава, че това не става дума за разминаване. Тук става дума, че ОДС е причината за закриването. Това. И то по време на преговори да кажеш, видиш ли, ОДС е лошо, защото давал преговорите, след което господин Иванов от ДСБ е много познат в Стара Загора и госпожа Нейски с документи доказаха, че това не е така. И всъщност кой повежда битката? Госпожа Кунева изведнъж по време на преговори каза на госпожа Нейски е лоша. Между прочим да вметна, че господин Иван Иванов е перфектен просто. Аз много го харесвам. Аз също. Изключителен човек просто. Аз го обожавам. Достойните хора, така много достоен човек, много сдържан, истински защитник на десните идеи. Да. Добре. Ще се подписва ли това споразумение? Ще остане ли трайна абревиатурата Реформаторски блок? Ако имат излишна хартия, могат да пробват. Няма да го бъде. Господин Стефанов, аз исках да ви питам и за това Мартин Димитров какво казва. Оставаме в Реформаторския блок, защото без него още по-лошо. Има ли надежда? Дори и без надежда. Надежда за Реформаторския блок има, ако се даде сметка на къде се насочва. Ако се даде ясна сметка каква е целта му, ще намери и пътя.
В случая с господин Мартин Димитров аз съм изключително разочарован, защото Синьо единство на практика се образува заради това да защити неговото достоинство. Да, но заради той това каза, направим... десни избирател иска от нас представителност. Да, аз трябва да я дам. Ние Аз през не целия съм разговор изненадан. говорихме, че за десен избирател ли става дума, за центристки или ще отиваме към социален някакъв В модел. уставите пише всички са десни. Ние, разбира Господин се, Стефанов. слушаме изявленията, защото политиката, каквото и да си говорим, са първо думи. А за тези думи има мислене, а след мисленето идват действията. И ако ние говорим за дясноцентристски модел, ние ще вървим в такава политика. Значи със сигурност продължаваме да следим. Господин Каравичев, вашите последни думи. Оптимист ли сте или не? Аз ще съм дълбоко убеден, че политическата дясна Голгота в България ще продължава. Поне до последващите избори. Дори да има избори в един средносрочен план, в този формат, в този блок, не може да вземе някаква особена такава преднина, че да направи правителство, даже и с ГЕРБ, да управлява десници. Това съм категорично убеден и мисля, че ако продължават по този път някои от лидерите в реформаторския блок, ще бъдат загубени още един мандат, още време ще бъде загубено за десницата. ГЕРБ вижда, че се смалява така, топи се, няма да спре роението и при тях. И какво означава това? Пак? Означават едни 15% години без за демократично десните, правителство, абсолютно. дясно. Ще бъдем управлявани от Недемократично някакви измислени коалиции, дали са тройни, четворни и не знам какви. И едва тогава смятам, че ще дойде времето на истинските десни политици. Днес си говорихме само с един лидер на партия от реформаторския блок, дано да успее да постигне този компромис, да вървим напред. Ние ще следим и ще ги питаме. Следващия път ще каним всички лидери от тези партии. Аз ви благодаря за този разговор. Уважаеми зрители, разговарях с господин Каравичев, с господин Мирослав Стефанов и с господин Методи Губеров. Господа, желая ви едни много красиви празници. Много красиви празници на вас. Уважаеми зрители, това беше от мен. От мен красив ден. Сега останете с Галина Георгиева.